Пийте газирана напитка на празен стомах и наблюдавайте какво се случва в тялото ви. Когато газираната напитка попадне в празен стомах, няма нищо, което да я забави. Течността се разпространява мигновенно по стомашната лигавица. Въглеродният диоксид се отделя бързо. Мехурчетата се разширяват бързо, създавайки налягане в стомаха. Стомахът ви реагира, като отделя повече киселина, опитвайки се да се справи с внезапния прилив на захар и течност. Стените на стомаха се разтягат под натиск, предизвиквайки подуване на корема и дискомфорт. Захарта бързо навлиза в кръвния поток, причинявайки бърз скок на кръвната захар. Сърцето ви бие по-бързо и инсулинът се освобождава, за да контролира скока. Когато кръвната захар се покачи, тялото ви пренасочва кръвта далеч от храносмилането, за да се справи с внезапния прилив на енергия. Но енергията не трае. Кръвната захар спада и храносмилането е тежко, бавно. На празен стомах газираните напитки действат повече, отколкото си мислите. Последвайте ни, ако искате да научите още интересни здравни факти.